И така групата наближава със страшно темпо. Ето виждаме водача на жълтата фанелка. Пристига, наближава. Но това е оптична измама. Той е на 500 метра. Продължава. С бясно темпо наближава Виктор, който се опитва да ги изненада в последния момент. Ето превключва на втора запчатка, на първа запчатка. Набира скорост. Юли на втора позиция. Ето Данчо загубва контрол. Навлиза в скален улей. Излиза. Подклозване, ето. Наблюдава в последния момент, префучава. И втория участник. Тук съм. Вики налага страшно темпо. Тайната на нашия последен участник е следването на зимната маркировка, която му осигурява безшумно придвижване спрямо планинската спасителна служба. Групата се промъква тайно към хижа Мазалат с цел обиране на всички хранителни запаси, психическо дезориентиране на персонала и прогонване на туристите.